На окопите, където в момента да дадите тези координати. Момчета пак един малък проблем. Чакай, сега ще вземат някой да ще приема да даде. Един малък проблем. Търсите резервна гума за Toyota, Mitsubishi. Трябва някой да се нещо да дава. Защото... Колко това трябва да е гумата? Размера дай. Пети размер на вода. Госо от Варна, резервната му ще остане. И сменявам неговата. От Панчено ще остане, ама... Точно пускаш се. Размер дайте това ще въздух. 16. Тя вечер да бъде да решим минути. 235-80. Там е проблем. Много е висока. На Жоя с Жесанската ще остане за резервна. Жоро от Варна, златния десант. Много голяма ще му стане лошо на типа. Тук свира, ляга. Да, тук лягат от тази страна просто. Първо отсам, после оттам. Много готвено, че е до Седалката видео. Скътя? Те не знаят. Тук се чуят хора да къде караме. Или просто спират. Те спира и това. Не бе, тук са спряли. Евгения се е спряли си от нас. Резервната си гума, ако е възможно, за малко. Къде си ви? Долу си без това. Едни от първите джипки. Ама долу седнахте ли от това? Да, ти отгоре, той е отгоре го минахме и сме точно след него. И ние сме долу на правото, дай от последната джипка. Май това. Ами чуя, ала натига с кайджака. Ние групата тръгваме, де сме напред, Бакалов знае пътя, той ще води след нас. Добре. Не са тия, няма спука на гола. Не, те имат резервна. Въпросът е, че някой от нас има резервна, а тия напред имат спукана.